Здравейте на всички! Днес искам да поговорим малко за сменяне на скоростите. Значи, докато караме, повечето от нас имат проблеми с сменяне на скоростите. Когато искаме да включим на по-висока скорост, повечето от нас знаят, е доста по-лесно. Когато караме, натискаме съединителя, включваме на по-висока скорост, пускаме съединителя и леко газ. Обаче, повечето хора си мислят, че включват на по-ниска скорост правилно, обаче грешат. Значи повечето правят, са включили на трета, кара с 70, 60, 70-60, кара с такава скорост, натиска съединителя, пат! На втора пуска съединителя, прас! И там тогава мотора се чува как нещо го дразни, смисъл, нещо се затруднява. Това много вреди на двигателя ви, скоростната ви кутия. Как се прави правилно? Когато караме на трета с 60-70 скорост, км в час, значи натискаме леко газ. Вум, вум, вум. Мотора да е готов за по-високи обороти. Натискаме съединителя. Когато намаляме скоростта, още даваме газ. Вум, вум, вум. Да е готов за по-ниска скорост. Значи, когато натиснем съединителя, даваме леко газ, намаляме скоростта, в същото време натискаме леко спирачката. Няма значение, може да е задна спирачка, може да е предна. Това беше от мен сега. До скоро!